Руската църква в София остава затворена. Въпреки, че българският патриарх Неофит назначи духовници, които да извършват богослужения в храма, той остава заключен. След като стана ясно, че земята, на която е построена църквата, е собственост на руската държава, кой държи ключа за храма? И само от руския патриарх ли зависи кога ще отвори врати? Ще коментираме темата с архимандрит Никанор от Църногорския манастир. Добър вечер! Добър, добро! Дали и кога ще бъде отворена църквата, след всичко, което разбрахме, остава под юрисдикцията на руския патриарх, така ли? Дали, смятам, че ясно, че ще бъде отворена. Въпросът с кога е малко по-сложен, тъй като виждаме, че по въпроса не се подхожда въобще от духовни и етически позиции, а от други позиции, които са сложни в момента. Подхожда се от позиция на политическото противопоставане на Руската федерация с западния свят, което ние не можем да прогнозираме какъв изход ще има. Дали остава канонически под властта на московския патриарх? Аз не знам тя да е била канонически под властта на московския патриарх в този смисъл, в който канонически, т.е. канонично е това, което е записано в правилата на Светата православна църква. И Първия Вселенски събор, и Четвъртия Вселенски събор с техни канони изрично да подчертават и посочват, че юрисдикцията в православието може да бъде единствено териториална. В устава на Руската православна църква обаче е записано друго, че нейната юрисдикция се простира, забележете, над лица и вече се изброяват. Това е една голяма странност и особеност на устава на Руската църква, но каноните, правилата на Светата православна църква имат приоритет пред уставите на отделните поместни църкви. Така че аз подкрепям в този смисъл, не е моя работа и не зависи от мен, но казано така, подкрепям действията на нашия патриарх, на него светейшество патриарх Неофит, с които той назначи свещеници, така че храма да бъде открит за вярващите и да не се получава така, че обикновени хора да страдат за неща, които са от съвсем друго естество. Тоест, ако говорим канонически, българският патриарх има право да назначи свещенослужители там и те имат право да служат в Руската църква, нали така? Ами, аз се придържам към това мнение, като определи такива свещенослужители. Явно, че и българският патриарх се придържа към същото мнение. Той няма как да определи свещеник, примерно, за едно, да кажем, село Церово, Пловдиско, което не е в епархията на в неговата епархия и там трябва Пловдивския митрополит да определи свещеници. Но той е в правото си да определи свещеници за всяко едно място, за всеки един храм на неговата канонична територия. Тя е Софийската епархия. Така че намирам казуса за следния. Патриархът е определил и изпратил свещеници, а светски власти вече на друга държава възпрепятстват отварянето на храма и оспорват властта на българския патриарх, каноничната власт на българския патриарх. Изгоненият архимандрит Васиян казва днес, че Московската патриаршия е единствената, която трябва да назначи нови свещенослужители, които да заменят изгонените. Той това го казва, тъй като е служител на отдела за външно-църковни връзки на Московската патриаршия, която от известно време насам предприе курс да разклати вечните устои на каноническия строй в Православната църква. Тя, използвайки, разбира се, поводи винаги ще се намерят, изпрати и назначи своя екзархия в Африка на територията на каноничната Александрийска патриаршия и върши там каквото си поиска без благословението на местните православни епископи. Може би това, което чуваме сега от устата на отеца Васиана, именно в този смисъл, че Руската църква, самоизолирайки се вече частично, изпадайки сама в схизма, тъй като няма евхаристивно общение
центъра на православието с Константинополската патриаршия, около която всъщност исторически се е формирала православната църква, такава каквато я знаем днес. Това искам да подчертая. Константинополският патриарх има своите прерогативи, дадени му от Вселенските събори, около които прерогативи въобще се формира в исторически план православната църква, разделяйки се, ако мога така най-меко да го кажа, с католическата. Оспорването на прерогативите на Вселенската патриаршия от всеки един означава, че ние копаем и режем клон, на който седим. Ако не би била тази катедра, която е в Цариград, с нейните правомощия, които нямат останалите източни патриарси, то би трябвало всички ние да се намираме до днешен под каноничната власт на римския папа, независимо в случая, даже ще се окаже, че и от догматическите различия, защото догматиката определя църквата. И ти, ако нямаш основание да откажеш в това, какво ти нарежда един духовен център, какъвто е бил Рим, ти ще трябва да се покориш на неговите решения. Единствено това, че Цариградският патриарх имал равни нему права в източната част на църквата, исторически е оформил днешното православие. Така че това, което прави Московската патриаршия, е някаква църковна революция. Нещо нечувано и невиждано. И е жалко, че отзвук от тази революция виждаме да идва и у нас. Странно е това, което заявява моят така добър познат отец Васян. А може ли българският патриарх да се разбере с руския патриарх Кирил? Може, но въпросът е, трябва да бъде поставен принципно. Просто трябва българската църква, Светия Синод, скоро ще има свое заседание, да реши да се произнесе по въпроса, може ли други правоместни православни църкви да имат такива свои юрисдикции или анклави на нейна територия. Аз не съм чул и не знам къде е подворието на първия от патриарсите, на Вселенския. Не съм чул и не знам къде е подворието на втория от патриарсите, на Александрийския. Не знам и не съм чул къде е подворието на третия от патриарсите, на Антиохийския. Малко странно се получава, нали, номер нито на Иерусалимския ме подворие, петия в реда на иерархията. Има в България нещо, което го нямат нито предишните 4, нито следващите 10. Нормално ли е? Трябва ли според вас Българската православна църква да изиска ключа за храма от посланник? Тя е собственик на сградата, но не и на църквата. Надявам се, че на свое заседание Светия Синод ще отправи такова искане или поне такъв призив. В крайна сметка църквата решава проблемите, които има по един каноничен начин и тя, нали, не би прибягнала и не може, няма възможност да прибегне до никакви други средства, освен призивите и увещанията. Аз смятам, че нашия синод мъдро ще помоли Руското посолство да не смесва двете неща. Отношенията между двете поместни православни църкви, възможността на вярващите да се черкуват в един храм, който е в центъра на българската столица, с въпроси от в крайна сметка от политически характер. Защото ако прогонените отци са съвместявали и някакви други дейности заедно с свещения сан, това не би трябвало да ни касае от нас останалите вярващи. Не трябва да касае тези, които не съвместяват такива и нямат връзка с това. Не бива да бъдат наказвани обикновените вярващи за това, че нали, някой свещенослужител, освен свещеник, в другото време е и някакъв друг. Това от една страна. От друга страна, не бива българските вярващи да бъдат изкушавани в това да не вярват на собствената си държава, да взимат позиции, които подкопават единството на нацията и които подкопават авторитета на държавните институции. Това също не е работа на църква, на свещеници. Щом Дан се казал, че е така, за нас е така. Как е? Бог знае. Но ние сме длъжни да уважаваме държавата и да поддържаме държавния конституционния ред като институция. Може ли църквата да отвори врати без свещено служение? Да отвори, например, криптата, където са мощите на архиепископ Серафим? Криптата е нещо съвсем различно от храма. Това е едно място, което е всъщност подземие, в което се намира гроба на светителя Серафим.
И неговото отваряне, там мисля, че имаше и някаква лавка за икони и за книжки, палят се свещички, хората влизат и се молят. В него принципно не се провеждат богослужения и няма никакъв проблем и никаква причина тя специално да не бъде отворена. Тя няма никаква връзка горе с храма. Говоря за чисто в литургичен план. Така че липсата на свещеник не е пречка да се отвори поне криптата. Не зная, не е хубаво, когато използваме вече до такава степен и вярата, и религиозните чувства на хората, за да водим своите, така да кажа, борби. Разбрах ви. Благодаря за този разговор. Архимандрит Никанор от Църногорския манастир беше наш гост. Продължаваме след минути с новините.